играш по самец. Защо не играйте всеки сам себе? Диги ръцете горе, Рамадане. Малка не гледаш и Йорука игра, помниш ли? Йорука, Рубин Мици. Ау. Стига си играл, че мина 8 часа. Ще ги дам тази. Ти играеш. Ама я играй. Научиш, научиш се. Фърли тази риза, че е жега. Фърли я. Да Ники играе по-много. Айде, бабе. Апа. Айде, Нино, викай го да играем. Айде, сега, ще реп 5 евро на село. Играй, до Нино, играй. Нино ще се учи. Играй. Цяла ръце. А. Фърли го тази. Фърли го. Я върти как да бъде. Играй, играй. Ръцете по-високо, Нино. Това колко време снима, Мира? Не знам. Може да го направи да снима 2 минути. Може да се увлече. Вратника за малко. Айде, стига си играй.